В днешното меню ще имаме доста необичайни палачинки. Сигурно сте прочели от заглавието, че ще правим японски палачинки. Добро утро на всички! Добре дошли на петъцата Зарко и по-важното, добре дошли на Зарко готви. Ще видя някаква рецепта. Завари да служат за харта. Изглежда въобще добре, наистина. Да. Сигурно си казвате, бре, много чиста тази кухня. Кое? Не се прави така! Не, бе. Отдавна не съм го правил, но днес е специален ден, защото стигнахме 40 000 абоната. Изключително много ви благодаря и по-хубаво нещо от това да празнуваме с храна. В днешното меню ще имаме доста необичайни палачинки. Сигурно сте прочели от заглавието, че ще правим японски палачинки. Лично на мен тази рецепта не ми изглежда да е толкова трудна. Пъти ще го направиш това е. Мале, аз тук ще съм цял ден. Добре, първото нещо, което трябва да направим е да вземе купа. От видеото това видях, че първо разбърхваме нещата. Да, не прясно ме. 20 грама. Не знам, що е грама, но наистина не схващам. Готово. Точно 23 грама. 22. Абе, плюс минус 1 грам. 2, 3. Да. Трябва да сложим 2 яйца, които с черупката тежат 58 грама. Значи искам да забележите, че днес всичко мерим, о, 65 грама. Значи хора, ако тия палачинки не се получат, не е в мен проблема. Защото, както виждате, аз... Оф, що сложих лице на яйца? You're an idiot. Аман започвах да ви казвам, не е в мен проблема, ако не се получат палачинките. Да, и едновременно обърках рецептата. Ако не се получи рецептата, или палачинките. Между другото, гледайте сега с една ръка. Оф, ма на мен пак. Сега как ще го отделя това нещо? Йес! Окей, трябва да сме бързи. Добре, това да го изрежа ли? Сигурно няма да го изрежа. Трябва ни 10 грама. Олио. Пак слагаме да мерим. Бум! Готово! Окей, разбъркваме. Така, следващата стъпка е да добавим ванилията. Само че ще ви кажа едно много забавно нещо. Казвам, че вчера като пазарувах, търсих, мисля, че около 20 минути ванилия. И нямаше никаква ванилия, освен на прах. Така че, какво ще направим? Пише една четвърт от лъжичката, което лично на мен нищо не ми говори. Затова ще използвам тази лъжичка, която ми изглежда от някой стар турски сериал, защото това е най-близо до което имам, до това каквото човека от видеото показва. Така че се опитам да я напълня. Добре, как може да има толкова малки пакети по 0,2 грама? Вие шегувате ли са? Добре, готови сме. Бати! Пак разбъркаме. Следващата стъпка е да добавим брашното, което е 30 грама. Значи тези от вас, които са гледали старите ми видеа, сигурно като видят това устройство, ще дойдат доста стари спомени. Благодаря ви. Значи това тежи, не знам колко, на нас не трябва 30 грама. И 70. Много добре, 30. Тая рецепта за колко палачинки е? За 40 000, защото не знам как ще ни стигне всичко това за нас. Ето, сега ще стигне.
Така. Оф, пак трябва да намирам яйца. Мога ли да използвам от преди малко? Нищо не мога. Знаете ли какво ще направим сега? Ще ви покажа, че съм истински професионалист, защото истинските професионалисти го правят това. С една ръка. О, май. Стоп! Зарко готви. Но е сега, как да го изваря това жълтък? О, не. О! Чувак, като остана вътре. Лавли? Добре, взем новите деца. Бре, човек, колко пъти ще го направиш това е? Ааа! Забай, че ли трябва жълтър? Айде пак тук. И защо ли свалих две яйца? Те. Сцена какво? Следваща стъпка. Една лъжица бял оцет. И аз нямам. Сега въпросът е да сложим ли половина или не. Стига толкова. Още един стар приятел. Сега трябва да измерим 40 грама захар. Така, това колко грама беше? 69. Оооо, майко ми. Така. Това е следващата стъпка. О, майко ми, но то трябва да стане като крем, бе. Мале, аз тук ще съм цял ден. Седя тук от 10 минути и това нещо не става толкова гъсто, колкото във видеото. Ще пробвам отново. И за малко пак да падне жълтъка. И понеже забравих да сложа оцета това път. Може би трябва да сложим една лъжица точно от цвет. Добре, този път се получи. Не знам какво бях сбъркал предния път. Между другото, днес, като се събудих, отворих прозореца и видях, че е мега мрачното. Видях, че вали и се викам, днеска нищо няма да се прави. Криво ми е. Аз по принцип като е такова времето и винаги ми става крива на такова. Но си казах, аз моля ти майката. Тренирах. После осъзнах, че сме стигнали 40 000 последователя. Миналата година по това време имах под 10 000. И супер много се зарадвах. Викам, мале аз защо съм са... И си викам, добре, така и така, днеска съм решил да си правя кефа. Какво ми достава удоволствие? Да прекарам време с вас. Само че как ще направя това нещо? Еми, като готвя, лично на мен наистина много ми харесва готвенето. Препоръчвам го на вас, намирам го за терапия. Само ти и тук тиганите, тенджерите, всичко. Така че наистина препоръчвам ви го за тези от вас, които се чудят какво да правят. Взимайте черпаците, вилисти лъжиците и почвайте да готвите. Така, трябва да сложим олио, а след като е нагрят вече тигана и не трябва да е на максимум, както аз го сложих, а трябва да е на... Тихо, бога. После... Трябва ни турбичка. Добре. Имаме такива турбички. Имаааа! Хора, стискайте палци, моля ви.
Така. О, майко мила. Хора, вижте! Хора, вижте! И отдолу е... Майко мила. О, майко мила. Хора! Хора! Погледнете! Виждали ли сте по-красиво нещо от това? О, майко мила. Аз съм без думи. Изглежда прекрасно. Нямам търпение да правим още. Аз наистина съм без думи. Хора, мисля, че сме на път да имаме успешен епизод на Зарко готви. Първо направих палачинки, по-малки палачинки, с пудра захар. Лично аз смятам, че палачинката с малко пудра захар отгоре и някакви плодове е супер вкусното. Нямам шоколад, иначе тя да сложа и шоколад. Така че първият ми вариант е с пудра захар, вторият ми вариант е с пудра захар и мед. Аз съм от този тип хора, които харесват много палачинки с мед, даже палачинки с сирене и мед. Така че който от вас иска, може да хапне от тези. И за тези от вас, които не харесват нищо отгоре, най-голямата палачинка е тази. И аз ще обърна, защото изглежда по-добре така. Лично аз не искам да ги развалям, но ей, ще ги отрежем. Ами, момента на истината, не знам откъде намерих толкова малка вилица. Давай. Оп. Меда залепна едната палачинка. Надявам се да ви харесат, така че на здраве и четете 40 000 абоната на всички нас. Хора, ай, няма да се плезема. Те се разтопиха в устата ми. Направо ще ям така. О, майко мило. Рецептата ще бъде долу в коментарите. Моля ви, ако имате време и ако ви се занимава, пробвайте тази рецепта, също така ще оставя линк долу в описанието на човека, който от човека, който гледах рецептата. Благодаря ви изключително много за това, че ми помогнахте да стигна до 40 000 абоната. И ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, съм изключително благодарен. Имам и втория канал на английски език. Ще има долу линк в описанието. И да, до следващия вторник. Пис. Много вкусно. Много яко.